Много яки цай си, бе, бос. А те с диоптър ли са? Мачта с те очила много си смешен. Първата камера монтирах в хола на родителите си. Някой крадеше ценни вещи от дома им. Как на телефон? Васил? Васил краде. Да ви представя Мария. Тя е енолог. Здравейте. Но има толкова образование, че отговаря за маркетинга и рекламата. Не. Не там, бе. Можем да измислим и друг сюжет. Ние искаме нещо, което да говори само за нас. In the mood for why? То слогана си го имаме вече, бе. Добре, свършена работа преди подписване на договор. Аз така обичам да работя. Много ти хареса това офис. Поставих околния свят под постоянно видеонаблюдение. Пак шот на бутилката и чашата цяло. Слога. Настроение. Браво, това ме правеше щастлив по особено перверзен начин. Егото, това си ти. Той облиташе паяшината внимателно и грижливо. Много е коварно пустото му щастие. Как разбра къде сме? Как? Трябва да знаеш само толкова, колкото можеш да понесеш. Дори само една истина в повече може да те убие. Трябваше да махна камерите и да забравим. Без коментар! Без коментар! Аз обаче реших друго. Ние какво останало, брат?